Пет леки коли и момичетата даже. Движението в София прилича на рали, всеки гледа да те смаже. Добре, че сме ние с малките фияти, бързи сме ли сръчни, но не и акробати. Това ще ви го каже всеки пешеходец у нас. Литър и половина, това ми е бензина за целия ден. Винаги намирам къде да се паркирам, без да бъда глобен. Вярно е, че доста туса и се клати, но това пък повишава на път бдителността ти и те кара да караш разумно, а не да даваш газ. Автомобилът, който днес представлява интерес, вече трябва да се знае, ето го това е малкият Fiat 526. Някой ден на светофара погледнете кой кара малък Fiat. Музиканти, артисти, даже баскетболисти, само хубав свят. Иначе, нали, ние с малките фияти, с култура, с възпитание, с разум сме познати и очакваме всички шофьори да станат като нас. Автомобилът, който днес представлява интерес, вече трябва да се знае, ето го това е малкият Fiat 526. Автомобилът, който днес представлява интерес, вече трябва да се знае.